В отбора играят Костадин Видолов, Ивайло Андонов, Адалберт Зафиров. Чакай, тихо, още малко. В този епизод насочваме погледите си към германския футбол и един уникален клуб с над 100 годишна история, който обаче едва през 2019 година за първи път участва в Бундеслигата. А само 3 години по-късно, през 2022, се оказа лидер в класирането. Да, вероятно само временен, но само по себе си това е огромно постижение, предвид липсата на множество и гръмки успехи в историята на Унион Берлин. В следващите минути ще ви разкажем накратко, но и детайлно, както винаги, за развитието на отбора в последните години, за това как се прави успешна селекция с малко пари, за начина по който треньора Урс Фишер успешно наложи своите тактически идеи в състава и, разбира се, ще си поговорим за изключително любопитната история на Унион Берлин. Останете с нас на Board the Game. Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Това е още един от онези епизоди, за които нямаме търпение да направим, но лично аз ще трябва да проявя такова още поне 20-30 секунди, защото не бива да забравя да ви кажа, че сме на има-няма някъде около 20 абонати до фантастичната цифра от 5000 и ще бъде много хубаво, ако чрез помощта на този епизод на Унион Берлин, ако искате и най-вече чрез ваша помощ, достигнем до това страхотно число. Много благодарим за подкрепата, която ни оказвате, а тези от вас, които ни гледат за първи път или до сега са се колебали, ако вече се убеждават, че предоставяме качествена продукция, то тогава молим ги да станат наши последователи. Не забравяйте да харесате епизода, но имате време да прецените дали той наистина ви допада едва в неговото начало сме. След малко ще се впуснем в преглед на историята на Унион Берлин, но преди това правим един кратък обзор на това, което отбора постигна като развитие в последните 3 години. Най-вече за хората, които не следят много внимателно германски футбол и Бундеслигата. Именно за тях ще е интересно да разберат как се развиха нещата за Унион от 2019, защото от 2009 до 2019 Унион Берлин бе част от втора Бундеслига. Имайте предвид, макар да съм го написал най-долу, че Унион в исторически план не е втория най-популярен отбор в германската столица след Херта, не е най-големия съперник на Херта Берлин, но така се получиха нещата в последните 20 години. Така че за Унион самото участие в 10 поредни години в втора Бундеслига си беше доста добро стабилизиране в системата на германския футбол. Но през 2019, след един спечелен бараж срещу Штутгарт, който остана 16-ти тогава в първа Бундеслига, Унион се оказа за първи път в историята си в първа Бундеслига, петия отбор от бивша източна Германия, който влиза в германския елит след Енерги, Котбус, Ханза Рощок, ФБ Лайпциг и Динамо Дрезден, също така и първият отбор от източен Берлин, който играе в първа Бундеслига след обединението на Германия. Всичко това под ръководството на страхотния наставник Урс Фишер, за чието тактически идеи ще стане дума малко по-късно. Именно под негово ръководство в първия сезон в германския елит Унион Берлин, мнозина експерти предричаха, че трудно ще се задържи и ще изпадне веднага, но Унион завърши на много комфортна 11-та позиция, дори достигна четвъртфинал за купата на Германия. И през следващия сезон Урс Фишер изведе състава до 7-ма позиция в крайното класиране, което означаваше класиране за Лига на конференциите, изобщо второ участие в историята на клуба в европейските клубни турнири, след онова през 2001 година, което приключи в турнира за купата на УЕФА, срещу кой съперник? Срещу Литекс Ловеч от България. Тогава сложил съм и звездичката, защото не бива да забравяме за онзи страхотен сезон на Унион Берлин с достигане на финала на купата на Германия през 2000-2001 под ръководството на Георги Василев, Гочето, с доста български футболисти в състава, но и за това ще стане дума малко по-късно. И ако седмото място не беше достатъчно добро постижение, пета позиция през миналия сезон 21-22, само на една точка от четвъртата позиция, Унион беше на косъм от Шампионска лига, но сякаш щеше да надскочи прекалено бързо своето израстване. Шампионска лига трудно можеше да направи нещо значимо, така че може би нещата се наредиха както трябва. И да не забравяме полуфинал за купата през миналия сезон, загубен от бъдещия носител на трофея Лайпциг, след като на 8-ми на финал беше отстранен градския съперник Херта Берлин. През настоящия сезон, след първите 6 кръга, правя уточнението, записваме видеото преди Унион да е изиграл своя 7-ми матч, буквално няколко часа преди това. Ако той бъде спечелен, Унион в следващите 2 седмици си остава лидер в Бундеслигата, но след 4 победи и 2 равенства без загуба в първите 6 кръга, Унион поведе колоната. В Германия отбелязваме победата над Херта още в първия кръг, т.е. в градското дерби 6-1 като гост на Шалке, дори равенство 1-1 с Байер Мюнхен и 2 загуби в Лига
Европа, но тук вече роля има широчината на състава и за това ще стане дума малко по-късно. Наистина в последните 20 години Юнион набра популярност, стана втория най-популярен клуб в Берлин, разви съперничеството с Херта, то не е такова в исторически план и след малко ще ви разкажа. И най-интересното е, че Херта сега има богат собственик с големи амбиции, но в последните години Херта се бори за своето оцеляване, беше на косъм дори от изпадане, докато Унион Берлин с по-малък бюджет, уж с по-малка фенска база, постига фантастични неща. Имах удоволствието да си поговоря по тази тема с колегата Георги Поп-Василев преди началото на сезона. Ето и кратък откъс от нашия разговор, именно за случващото се в съревнованието между Херта и Унион. Много любопитни неща ще ви каже той. Ти като берлинчанин, как гледаш на тази трансформация, която се получи толкова рязко? Унион беше, и с теб тук си, сме си говорили преди 5-6 години, беше просто един романтичен полъх от втора Бундеслига. Херта си дори се в моменти, на моменти беше в Европа и сега изведнъж хоп, Херта там се бори за оцеляване, Унион Берлин в Европа, бори се за Шампионска лига до последно минене сезон. Да, и като си, само си спомним в последните 3 години как непрекъснато, нали, един супер милионер налива пари в Херта, идва Клинсман, тръгва си Клинсман, скандали и след това идва Бобич като най- перспективния менеджер, взимат го от Франкфурт да оправя Херта. Да, Херта пак... си остава Херта Берлин. А Херта си остава Херта и си втора година поред е да се спасяват от изпадане. Едва. Финансовото положение, нали, на фона на стремежа на Херта да бъде... Значи стремежа на този милионер, какво беше мето сега в момента ми излезе, да, който инвестира в Херта в последните години, беше, когато се зае, нали, с това нещо, Херта да се превърне в топ клуб на Европа, за да има още едно сити, нали, като, айде, като Лондон едва ли може да стане, но да има центъра на Европа, да има Берлин сити с отбор, който е ниво Шампионска лига. За сега... Те се борят да отидат при Хамбург, общо взето в момента. Говорим за клубове с възможности последните години. Така се срещнаха се. Се разминаха така на пътя. Един я остана в Бундеслига. Да, нямаше как и двата. Трябваше поне единия да остане. Те и двата останаха там, където са. Да, аз се надявам Хамбург да се върне скоро. И от тук преминавам към темата... Още нещо. Аз, понеже съм учил и в Потсдам, много близо до Берлин, и няколко месеца даже съм учил и в там економическия институт на ГДР, още като беше Карлсхорст като студент. Той е на... Има, няма... Айде, две спирки са с S-бана до лесничейството. Аз съм ходил на мачове на Унион Берлин още в ГДР и той, те в ГДР също бяха малко отбор асансьор, нали? То в висшия ешелон, но аз това лесничейство там... като тръгнеш, това е изключително място. Да, понеже то вече си е много и популярно. Преди някакси така беше, знаеха го по-малко хора, но стана популярно само на последните години. Но който не го гледа, може да намери винаги клип в YouTube. Има хора, които са снимали целият подход към стадиона, откъде се минава. Да, слиза се на, точно слиза се на S-бана, на това. То заслужава се да се отиде наистина само за това да се мине по тази алея през гората. Хубаво е, като е по-топло времето, нали, не е зимата. Да. Там продават на всеки каси бири по пътя, минаваш през алеята, влизаш на стадиона. Напълно наясно съм, че всеки от вас може в рамките на 15 секунди само да отвори интернет, да напише Унион Берлин, да стигне до статията в Уикипедия и там да се запознае с цялата история в детайли на клуба. Затова ние в следващите минути ще ви очертаем само основни моменти, такива, които са любопитни и наистина значими, повратни в историята на клуба от германската столица. Започваме с годината 1966-та, когато Унион Берлин е основан в този си вид, под това име, с което го познаваме и до ден днешен. Това се случва при едно основно преструктуриране на футбола в Източна Германия, защото Унион остава от тази страна на стената в изтока, след като тя е изградена в началото на 60-те в столицата на Германия. Но предшествениците на Унион Берлин могат да бъдат проследени до 1906 година, макар и с различни имена. Затова много хора считат, че именно 1906 е годината, в която Унион Берлин започва под една или друга форма своето съществуване. Стадиона на горското лесничество, за който стана дума и в разговора с Георги Поп-Василев, се използва именно от тези клубове още от 1920 година. През 1906 клуба, който тогава започва съществуването си, е Олимпия Обер-Шионеведе. Обер-Шионеведе по това време е индустриален квартал на Берлин с много фабрики там. Не случайно съм написал всичко в синьо, защото сега се замислете за Унион. Веднага го свързвате с червения цвят, червените екипи, червеното море по трибуните на горското лесничество. Но тогава Олимпия Обер-Шионеведе играе в синьо и получава прякор шлосерите. По простата причина, че екипите, защото са сини,
директно се свързват с обичайното облекло на работниците във всички фабрики в Обершионеведе. Именно тогава се ражда популярния прякор Железен Унион, Айзерн Унион, надявам се, че германското ми произношение е окей и не е катастрофално, но именно това скандиране много често може да бъде чуто по време на мачовете на Унион Берлин на стадиона на Горското лесничество. Така че напълно логично, продължавайки темата, от началото на своето съществуване, пък и до ден днешен под една или друга форма, Унион Берлин е представител на работническата класа, за разлика от други клубове в Берлин, като Виктория Берлин или Тенис Борусия, които все още съществуват, играят по по-ниските дивизии. Те, например, произлизат от хора от средната класа. До Втората световна война Унион Берлин, само че тогава с други имена, но използвам това като универсално, няма никакви успехи. Сега веднага някой ще каже, ами Херта какво прави през това време? Ами Херта е клуб, който е създаден още през 1892 година, има успехи още в началото на 20 век. Играе 6 финала на германския шампионат между 26-та и 31-та година, в годините между двете войни, и стига дори до две титли. Така че още с тази информация може да направите разликата, че Херта от много дълги години има своите успехи, докато Унион изобщо не може да се равнява в онова време с Херта Берлин. Херта първо е създаден, после се обединява с Берлинер Шпорт Клуб, така се стига до Херта Берлин. След Втората световна война, първият по-важен момент в историята на клуба идва през сезон 1949-50. Тогава отбора се справя доста добре. Класира се дори за финалните кръгове на националния шампионат. За целта обаче трябва да пътува на запад. Но тогава се покачва напрежението около студената война и съветските власти забраняват това участие. Тогава пък някои от треньорите, от най-добрите футболисти в състава, решават, че все пак ще пътуват на запад, там основават нещо като разклонение на този клуб и участват в надпреварата. И стигаме до 1966 година и онова основно преструктуриране на футбола в източна Германия. След малко ще ви разкажа повече за Херберт Варнке и за неговата роля за основаването на Унион Берлин, но при това преструктуриране са планирани 10 изцяло футболни клуба в източна Германия. Само един е планиран за източен Берлин и въпреки това са основани два. Като един от тях е Динамо Берлин, а другия Форвардс Берлин. Важното тук е, че и двата клуба са свързани по един или друг начин с въоръжените органи. Динамо Берлин всъщност е най-големия съперник в рамките на дълги години на Унион Берлин, защото Динамо е ръководен от Министерството на държавната сигурност в източна Германия, т.е. по-известно като Штази, има държавна подкрепа и така нататък. И там идва ролята на Херберт Варнке. Динамо, разбира се, много по-успешен с един куп титли и така нататък, докато Унион Берлин с много по-малко постижения. Херберт Варнке по това време, през 66-те, е председател на Съюза на свободните профсъюзи в Германия. Ако го превеждам правилно, може и да не е точно така. И още по-важно, той е член на Политбюро на Социалистическата партия. И убеждава именно партията и нейните ръководни органи, че източен Берлин и изобщо източна Германия, че работническата класа се нуждае от трети цивилен клуб. И така Унион Берлин бива основан. Партията, разбира се, е доволна, защото дава възможност за забавление, за растуха, както се казва, на по-бедната част от населението. Не случайно клубът е основан в Кьопеник, който по това време в средата на 60-те е един от най-големите индустриални центрове в Берлин. Така правим директната връзка с работническата класа. В следващите 10 години Унион Берлин се радва на държавна подкрепа, на държавно финансиране, разцъфтява, разраства се, но типично за системата по онова време, през 1975-та Варнке е заменен, идва нов човек, начело на профсъюзите в Германия, той пък е родом от Рошток и прехвърля цялата финансова помощ към Ханза Рошток и Унион Берлин увисва. Все пак трябва да отбележим спечелената купа на Източна Германия през 1968 година, но до обединението на Германия Унион Берлин има доста трудни моменти, а те продължават и след това. Затруднения да продължават и след обединението на Германия в началото на 90-те години Унион Берлин на няколко пъти се разминава с фалит буквално и, разбира се, феновете, които вече и тогава са достатъчно много, изиграват своята ключова роля до този фалит да не се стигне, но именно заради много лошото финансово състояние на два пъти на Унион Берлин е отказан лиценз за участие във втора Бундеслига, въпреки че правото за такова е спечелено. Така стигаме до прословутия сезон 2000-2001 с Георги Василев. Унион Берлин печели Северната регионална лига, по този начин се превръща и с достигането си до финала на Купата на Германия срещу Шалки, макар и загубен с класиране в Европа, Унион тогава, именно преди 20 години, с Георги Василев се превръща във втория най-популярен
клуб в Берлин, като в края на 90-те и в началото на 2000-те години те в отбора играят хора като Костадин Видолов, който дори ако не се лъжа остава до 2003-та, Ивайло Андонов, Адалберт Зафиров, Христо Коилов, а името на Мимюн Кашмер съм написал, защото той още през 1991 година е български представител в Унион Берлин. И вече през сезон 2008-2009, след като в тези години между финала за купата и след 7-8 години Унион отново е като асансьор между дивизиите, през 2008-2009 при първото издание на ново сформираната трета лига, тези от вас, които не знаят, имаме първа Бундеслига, втора Бундеслига, трета лига, тя не се води Бундеслига, и Унион Берлин става шампион в дебютния сезон на новосформираното първенство. Така влиза във втора Бундеслига и оттам насетне вече знаете какво се случи. Ако не се сещате, върнете се в началото на видеото. По-рано ви обещах и да погледнем как се случва успешната селекция на Унион Берлин. Макар и клуба да харчи малко пари, те се инвестират въпреки това много разумно и се вземат достатъчно на брой футболисти. През лятото на 2019 година, веднага след промоцията, в клуба пристигат 10 футболисти с постоянен трансфер. Обърнете внимание, само трима от тях са на възраст над 24 години. Това са Гентнер, Суботич и Антони Уджа, което показва, че Унион Берлин още тогава започва да работи с поглед в бъдещето. Вземат се по-млади играчи, които могат да се развиват и след това да се препродават за добри пари, да се прави и добра печалба. Похарчени са 10 милиона евро през 2019, което за новак в Бундеслигата, между другото, не е никак малко. Най-скъпото попълнение е Роберт Андрих за малко над 3 милиона евро. От 14 привлечени трансферни суми, обърнете внимание, са дадени само за петима. Работи се доста добре с свободни агенти, както и с футболисти, които се вземат под наем. През следващото лято на 2020 са похарчени по-малко от 2 милиона евро. Унион действа по-спестовно и осъществява първия си сериозен изходящ трансфер. Себастиан Андерсон отива в Кьолн срещу малко повече от 6 милиона евро. Има 8 нови с постоянен трансфер, 6 от тях обаче са свободни агенти, плюс 6 найма. Тоест Унион преди втория си сезон в Бундеслигата не рискува много с финансовите инвестиции. Но след като печели участие за Европа, както стана дума в началото на епизода, през 2021 година са похарчени 20 милиона евро за входящи трансфери, но и са получени толкова, защото Унион осъществява 3 изходящи трансфера, всеки от тях за поне 5 милиона евро, включително такъв на Макс Крузе, който на 33 години, след като кариерата му бе възродена, бе продаден за цели 5 милиона евро на Возур, което е страхотно изпълнение от страна на Унион и страхотна сделка. Общо 19 нови футболисти с постоянен трансфер, за да може в състава да има повече широчина предвид мачовете в Европа, като най-скъпото попълнение е Тайво Авони срещу малко над 8,5 милиона евро. 11 човека са привлечени с трансферни суми, но 7 от тях, отново обърнете внимание, са или на 23 години, или на по-млада възраст, което отново показва инвестиция в бъдещето. Не се дават пари за много хора на по 28, 29, 33, 34 години. Да, привличат се опитни играчи, но предимно млади такива. И през настоящото лято на 2022 година похарчени малко над 13 милиона евро, получени обаче 24 милиона, след като Тайво Авони бе продаден за 20 милиона евро в Нотингам, и има само трима футболисти привлечени с трансферни суми. Тоест след миналото лято, точно защото се привличат и по-млади играчи, около 20-та им година или малко след нея, сега не се налага на Унион във второ поредно лято да прави някаква огромна инвестиция и пак да взема голям брой футболисти, а действа по-умерено с селекцията. Но всички тези момчета, които се купуват, са развивани по страхотен начин, не само купени, но тези, които влизат в отбора, са развивани по страхотен начин. От тях се извлича максимума от страхотния наставник Урс Фишер. Сега и повече за тактиката, за неговата идея, за начин, по който Унион Берлин играе в рамките на 2-3 минути. Признавам ви, че записвам тактическата част сигурно вече за 10-ти път, защото хем не искам да е дълга, хем искам да е съдържателна. Затова директно започвам с предпочитаната постройка от Урс Фишер. Тя е 3-5-2, защита се превръща в 5-3-2, когато макар и Унион Берлин да пресира с много хора в съперниковата половина, ако пресата бъде преодоляна, Унион се отдръпва в стандартно 5-3-2, дори с активно участие в защита на двамата централни нападатели. Винаги Урс Фишер разчита на двама централни нападатели. Постройката може да придобива много различен вид. На моменти в дадени сайтове може да я намерите описана като 3-3-2-2, като 3-1-4-2, дори ако халфбековете напреднат като 3-1-2-4, като 3-3-4, изобщо всякакви интерпретации. Но Унион Берлин през целия матч така движи своите играчи, че винаги е непредвидим за съперника, и това се вижда от началото на сезона. Петте думи, с които мога да определя най-лесно за всички вас да си изградите представа за играта на Унион Берлин, са интензитет, динамика, скорост, решителност, агресия. Всички те са навързани заедно. С тези съставки Унион Берлин печели като отбор, без да разчита на ярки технични индивидуалности, защото отбора няма дори парите да си позволи такива футболисти. Унион Берлин играе упростено, но въпреки това ефективно. Няма да видите някакви супер технични комбинации. Играе се упростен футбол,
директни атаки с постоянни подавания към двамата централни нападатели без рискове при владение на топката. Какво имам предвид? Че Унион Берлин обича да разиграва своята половина, прави го с цел да прикани съперника да пресира и да освободи едни пространства, за които след секунда ще стане дума. Така много често двамата външно стоящи централни бранители разиграват. Единият централен защитник обикновено това е Робин Кнохет, излиза малко по-напред, ангажира вниманието на един от пресиращите, дефанзивният халф ангажира вниманието на другия и така тези двамата разиграват по-спокойни. Все пак, когато съперника натисне с пресата с повече хора, целта, хубаво, че ми падна магнита, успявам да си го намеря, целта на Унион Берлин е да изчака един определен момент. И то е този, когато халфбековете ангажират вниманието в централната зона на съперниковите крайни бранители. Ако приемем, че тези външни полузащитници на съперника тук пресират, когато се освободят пространствата тук, това е момента, в който и централните нападатели веднага тръгват в тези зони, очакват директно подаване, дали от вратаря дори понякога, от централните защитници се борят за топката тук. Но когато това не се случи, разбира се, целта на тези постоянни дълги пасове към централните нападатели в дълбочина, и то това са пасове на по 50-60 метра, супер често срещани в играта на Унион, е разтеглянето по вертикала на цялата съперникова защита. Защото виждате, особено ако пресата бъде прескочена така, тези халфове и това с 6 човека увисват в тази половина на терен, тук остават само 4-ма и това е много важен момент, когато има вече дуел за топката между един от нападателите и защитниците, когато тези полузащитници, външните в средата от тройката за Унион Берлин, те с изключително значима роля за играта на тима на Урс Фишер, със своето придвижване, с агресията, с темпото, което придават, но те веднага трябва да изпреварят директните си пазачи и да са готови заедно с халфбековете да се борят за така наречената втора топка. Дали свалена към тях от съотборник, дали избита от защитата, но точно в това пространство Унион Берлин се цели да създава много проблеми на своя съперник. Унион винаги играе с темпо, дори при тези директни атаки много хора си мислят, а те разиграват топката, изведнъж я бият напред. Не, напротив. Тези директни атаки се градят с умисъл напълно съзнателно. Това не е просто едно заритване на топката, както някои отбори правят към своите нападатели. И разбира се, целта на постоянните дълги подавания. Те идват понякога, ако Унион спечели топката тук в средата, отново веднага се търси централния нападател, който тръгва някъде в свободна зона, готов да свали топката за съотборник. Затова и тези халфове ви казах, че те постоянно трябва да тичат та напред, та назад, да са полезни в защита, в нападение, в средата да атакуват съперниците при пресата, защото Юнин винаги пресира с доста хора, но защитата постоянно е под натиск по време на целия матч и винаги е готова да сгреши, тъй като и се задава въпрос след въпрос. През 20 секунди дълга топка. В даден момент отбраната греши. Имаме и често насищане на фланговете, особено отляво, когато един централен защитник излезе, един от нападателите, халфбека плюс един от централните полузащитници и понякога се създава такава ситуация 4 на 3, Унион търси тези моменти, ако се изтегли тук централен бранител, другия защитник е готов да атакува, този от тази страна съответно също е готов веднага и когато топката стигне на фланга, последно искам да ви кажа, че Унион винаги гледа да пласира много играчи в наказателното поле, дори централния нападател да получи единия, другия влиза в наказателното поле, заедно с халфбека, с някои от вътрешните полузащитници, но винаги прецентрирате в наказателно поле, се търсят доста хора. И така ви описах доста просто каква е играта на Унион Берлин, разбира се, всеки може да гледа мачовете и в детайли да си изгради по-добра представа. Въпреки временното първо място в Бундеслигата, не забравяйте, че Унион Берлин все пак е малък клуб с малки финансови възможности, с малък стадион. И надали в следващите години ще се превърне в нещо повече от това. Затова Унион Берлин не иска да харчи прекалено много пари през лятото, се придържа към някакви по-малки суми и много внимателно планира селекцията, изобщо всички свои харчове. Изобщо няма да изненада, че Унион завърши дори на 10-то място, въпреки страхотната си форма в началото на сезона. Няма да изненада, защото ако в следващите сезони Унион Берлин на момент е част от битката за оцеляване. Но без значение, в момента Унион Берлин под ръководство на Урс Фишер с един доста упростен, но изключително привлекателен футбол, най-вече заради скоростта в него, е, може би поне за мен със сигурност е най-приятната футболна приказка в големите 5 европейски първенства. Благодарим ви, че бяхте с нас до следващия път на Board the Game.